лекарства ли да купиш, храна ли, облекло и да няма на носи. Добре, що ми се търсите пенсиите от наследника на БКП, БСП? Що той не е виновен? Прав ли съм? Кога сте работили, Бойко ли е бил пак? Не, нали? Къде са ви вашите пари, които сте ги дали за пенсиите, питам, бе? Къде са ви вашите пари? Бойко Борисов ли ги е взел там пак? Оставаше и Бойко Борисов да ги вземе. Нека да бъдем по-коректни. Така е. С Бойко не може да бъдем коректни с Бойко Борисов. Никога. Вече той направо се изложи много. Много се изложи. Независимо, аз съм гласувал за него, да стане нещо, да стане в държава, да има някаква промяна. Напротив, няма никаква промяна направо за батачи. Не съм гласувал за него. Няма да дадете втори шанс на Бойко Борисов. Аз за Бойко вече и край. И за кого ще гласуваш? Аз никога няма да гласувам за него. За всеки друг. Сергей Станишев чака. Чака, ще гласувам за него. Ама вече край. Ама те ще бъде. 200 лева медали. Трябва да се връщаме назад сега. Добре, ето не ли е малко пак да питам? 200 лева с 200 лева. Ама пък да определиш бъдещето на България момент за 200 лева, не ли е малко? Тихо малко, цяла пенсия ти дава отгоре, бе. Тихо малко. То е един дюш е за... Добре, не ли е по-искрен човек, който не ги дава тия пари, макар че може да ги даде, ама не ви подкупва, а човек, който гузно ви ги дава тия пари... Той не ги дава за подкупване. Той дава, че влиза в положението на пенсионера. Вижда, че не може. Ама няма да могат да видя. Аз никога не бих гласувал някой да ми даде колкото пари. Няма да го направя. Кой няма да направиш? Някой колкото... Ти дай Боже, като дойдеш на моите години, ще те питам тогава, ама няма да бъда жив. Той човек не е казано, че трябва да остарее, че да се види дали е принципен. Принципно. Сега хубаво приказваш, ама не се получава това, за което... Той може човек и някой да му предложи пари и преди да остарее. И тогава да откаже, по принцип, да се продаде. Нали така? Дупка же стар си ти. Не може ли? Държавата го държиш ти. Да се съзнаваме с другите държави от Европа. Добре, като ни гласувате за ГЕРБ, какво ще стане? Чака Сергей Станишев, чака с Асан Омеров. Може някой друг да бъде, нали Сергей? Може... Кой? Да бъде. Дето сега за президент. Миглина Кунева? Не. За нея ли ще гласуваш? БСП-то, аз знам за кого говори. За актьор ще гласувате. Стефан Данаилов. Сетих се. Не мога да бъда, защото ти е за моите си. Кадиев. Абе, хубаво беше тази жена, която е сява обаче тя трябва след 5 години може да стане президентка. Тя е много добра жена. Това е коя? Кристалина Георгиева? Да. Добре, Кристалина Георгиева е на ГЕРБ. Аз, примерно, защото съм гласувал за ГЕРБ, трябва да е защита Кристалина Георгиева, нали така? Да. Задължително. Обаче аз съм обективен човек и ще кажа за Кристалина Георгиева, че човек няма как да говори за нея предварително, по случай, че като царя живял 50 години в чужбина, идва тука. Един комаржия. Да. Продава ордените на баща си, те говорят. Да, и гласуваш. Правилно ли за Кристалина Георгиева? Тя е за ГЕРБ. Аз съм гласувал за ГЕРБ. Подкрепям Бойко Борисов, подкрепям Цветанов. Обаче моята съвест, моята обективност казва. Да не говорим предварително за човек, макар че президентската институция трябва да ви каже, че тя не е кой знае колко. Тя е много странно такава голямата работа. Тя няма да... Няма тия пълномощия. Няма, да. Щом Желю Желев беше президент и нямаше проблеми, пък кого да сложиш там, какъв е проблема? Но да, Кристалина Георгиева няма проблем. Обаче не може да се говори за човек, който, нали, все пак, между другото, аз ми светва една лампа. Някой, който е избран от ГЕРБ и БСП ни противоречи, на мен ми светва една лампичка. Много така ми светят ни лампички. Червена ли? Червена лампа ли ти свети? Червена лампа ви свети. Червена лампа ви свети. Червена лампа ви свети. Той човек може да се промени, ама те са казали там една поговорка за... Как беше тя? За милиционери, за афроамериканец, за негър, дали? Нощо време се носиш Сергей Станишев.
Той Сергей Станишев някой друг сънува с розови прашки него, между другото. Те говорят. Азер Миликов. Има такава работа. Има. Има такава работа. Има такава работа, ама... Ти, например, за кого ще гласуваш на изборите? Не, аз съвсем обективно казвам, ще гласувам пак за ГЕРБ. Пак за ГЕРБ? Да. В никакъв случай. Аз се го казвам от раз. Добре, аз вашето мнение казвам. Няма вече. Аз гласувах един път, вече нямам доверие на ГЕРБ. Жалко е, защото други хора наистина чакат отзаде. Знаете кои чакат, нали? И тогава ще стане още по... такова. Айде, ден ще видим кой ще стане. Дръж ГЕРБ ти, дръж Бойко. Може да падне някой. Не, аз, както виждате, съм обективен човек. Сега, той, че някой бил от ГЕРБ, не скачам да сектантски да го защитавам. Казах, къде ми светят червени лампи. Абе, хубаво приказваш, ама... Ама ти вземаш някой лев от ГЕРБ, хвърляте някой... Не. Вземаш Не. Аз ако беше те, ще да агитирам. Пък аз гледам максимално да изслушвам. Няма да ме агитираш. Беше ми интересно е така. Хората, ние от канал 1 да дойде някой да прави интервюта. За агитиране не може да се говори. Да. Добре. Както и което... За мен казвам, аз няма да гласувам никога. За ГЕРБ. Независимо дали... мандат вече той няма да даде на пенсионера някой лев. Добре, то е много, между другото, без да се обиждате, грозно звучи отстрани за едни, защото това е сериозно гласа, между другото е много сериозно нещо, ако се замислите. Много сериозно за мен. И цигани да гласуват, за мен то за кола и за такива работи се изисква да ходиш на изпит. За гласуваш трябва сигурно много сериозни работи, а всеки може да гласува. Това е много страшно нещо, между другото, защото се определя бъдещето на България. И е сериозно нещо. Мене никой може да подкупи да ни каже по-големи суми. Не лъжа, не бих се продал. Няма да си легна после. Но както да е. Но само това да е причината да не гласувате за тези 200 лева. Ако има нещо друго, съм съгласен, ама тези добавки. Той ще даде, между другото. Аз си мисля, че при края на мандата си, сигурно ще подпомогне. Ще подпомогне. Не очаквам нищо от ГЕРБ. Ако даде, няма да гласуваш? Нищо не очаквам. Аз категорично казвам, че никога няма да гласувам повече за ГЕРБ. Никога. И за БСП? Няма въпрос за кого ще гласувам. Може да си помисля тогава за кого ще гласувам. Но за ГЕРБ категорично не. Категоричен съм. Но все пак проверявайте някои от работи, които ви казвам. Където имате информация да не ви подвеждат за някои работи. Примерно, както че залите не са строени от Бойко Борисов. Те един път ме подведаха, втори път няма да ме подведат. Софийската зала не е построена от Бойко Борисов. Договор е изключен по времето на Сергей Станишев. За 120 милиона, а Бойко Борисов ги договаря за 90. Мисля, че условно говоря. Предоговаря за по-ниска сума и то вече е изключено. Няма на къде да бяга. Разбирате ли? Нашата зала тук, както гледате, тя трябваше май да бъде вече готова, ми се струва. Ми се струва, че много и тук... Но не е пак ГЕРБ виновен. Той покрива, правят покрива се, нали? Много време, бе. Ще бавно строителство, цяла зима работи. Услуга. Работи, наистина много народ работи. Хиляди хора.